Хайде. Честито рожден ден, да си жив, здрав. Господ да ти подари много пари. Честит рожден ден, Ашик! Бъди жив и здрав! Бъди добър баща на децата ми и добър дедо на внуците ми. Бъди винаги до нас, не забравяй, че ние всички те обичаме. Нека Бог да ти благослови годините и занапред. Честит рожден ден, тате! Пожелавам ти да си жив и здрав, нека Господ да те благослови. Честит рожден ден, татко! Ние като твои деца благодарим на Бог за това, че сме част от твоето семейство. Наистина ти благодарим за всичко, което правиш за нас и че винаги ни подкрепяш. Нашето пожелание към тебе в най-скоро време да познаеш Бог за твой личен спасител и да го следваш истински, защото който търси Неговото царство, всичко останало след това му се прибавя. Бог да те осяе с лицето си и мил да ти покаже, да ти даде според желанието на сърцето ти. Амин. Честит юбилей, татко! Обичаме те! Обичаме те! Честит рожден ден, тате, да си жив и здрав, Бог да те благослови, винаги така да си грижовен на татко и добър дядо. Пожелавам ти сега 50 години да празнуваш с много щастие на лицето, винаги усмивката да ти е на лицето, никога да не пада. Обичам те и дай Боже другата година да сме заедно за рождения ти ден. Честит рожден ден, тате, жив и здрав да си, Бог да те благослови и винаги така да си добър към нас. Честит рожден! Честит рожден ден, дедо Ашик! Дай целка на дедо Ашик! Божествена любов, как ме промени, Агапе е тази любов, живот ми подари. А божествена Рожден ден, дядо, бъди благословен с твоето прекрасно семейство, винаги така грижовен баща и дядо. Честит рожден ден, тате! Бъди жив и здрав, Бог да те благослови до 100 години със твоето семейство. Обичаме те! Честит рожден ден, дядо, Бог да те благослови, много здраве, много те обичам. Happy birthday to you! Студен ден! Айде кажи! Честит рожден ден, дедо! Студен ден, дедо! Сопри първо да. Честит рожден ден! Честит рожден ден, казвам на моя любим брат. Господ да те благослови, братчето ми, да те благослови теб и целият ти дом. Благодаря на Господ, че имам такъв брат, че имам такъв приятел, на когото да се облегна. Искам да ти кажа, че много те обичам. Честит рожден ден, Ашик! Да си жив и здрав с цялото ти семейство. Бог да те благослови. Честит рожден ден, Ази, Бог да те благослови, да си много щастлив. Честит рожден ден и нищо Господ Бог да те благослови, да сега лицето си над тебе и да ти даде мир. Пожелавам ти да ти промножи годините на тази земя и да уповаваш от тук нататък само на Него, да го познаеш и да го следваш, защото той е истината от пътя и живота. Пожелавам ти весело посрещане на празника ти и наистина да бъде един незабравим ден за тебе. Благославям те, да знаеш, че те обичаме. Амин. Честит рожден ден, Бажо! Господ да ти даде здраве! Много здраве и много пари! И най-много да си жив и здрав с цялото семейство! Бог да те благослови, Бажо, и честит празник! Чао! Честит рожден ден, Ашик! Да си жив и здрав, бъди благословен и винаги да си такъв добър и пожелавам ти да си жив и здрав. Здравейте, скъпи приятели! Искаме да направим едно специално поздравче за юбиляра, за Ашик специално от неговия син, от Стефчо. За Ашик специално. Денgamano devel doesho garciavore perdilo vivo e me romia coro parneva como xero e chavenda
Симан, Делен девла, бахтай са стипе. Жив и здрав да е, юбиляра! Честит рожден ден на най-добрия внучо. Пожелавам ти да бъдеш жив и здрав. Господ Бог да те благослови. Обичаме те. Нека Господ да те благослови с желанието на сърцето. Честит рожден ден на Шик! Пожелавам ти да си ми жив и здрав. Бог да благослови цялото ти семейство, какво ти е на сърце, да ти се сбъдне и да си все така добър човек. Пожелавам ти го от цялото сърце. Честит рожден ден на най-добрия дядо Ашик, да бъде жив и здрав с цялото му семейство. Ашик, ти си мой кум и ти пожелавам мир, щастие, любов в семейството и честито 50 годишнина. Бъди щастлив със семейството си. Амин. Честити 50 годишната, брат ми, желая ти здраве, щастие и късмет. И нека Бог да ви благослови цялото семейство. Честит юбилей! Бъди жив и здрав и ти да си благословен с цялото си семейство, братче. Здравей, Александър! Нашето семейство и семейство на Чичо Желян желаем да те поздравим с една песен, след това и с един псалом. Нека Господ да те благослови. В празничен ден от Бог подарен, в празничен ден ти бъди благословен. В празничен ден от Бог подарен, в празничен ден ти бъди благословен. Желаем ти Бог да те опази, с лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Желаем ти Бог да те опази, лицето си те да осияе. Желаем да ти покаже милост, мир небесен да ти даде. Сега ще поздравим и с този псалом 20. Господ да те послуша в скърбен ден, името на Бога Яков да те постави на високо, да ти прати помощ от светилището и да те подкрепи от Сион, да си спомни всички твои приноси и да приеме съизгарянето ти, да ти даде според желанието на сърцето ти и да изпълни всички твои намерения. В спасението ти ще се зарадваме и в името на нашия Господ ще издигнем знамена. Господ да изпълни всичките твои прошения. Сега зная, че Господ избавя помазаника си и ще го послуша от святото си небе с спасителна сила на десницата си. Едни споменават колесници, други коне, но ние ще споменем името на Господа, нашия Бог. Те се спънаха и паднаха, а ние станахме и се изправихме. Господи, пази! Нека ни послуша царя, когото го призоваваме. Честит юбилей! Господ да те благослови! Амин. Честит юбилей, Ашик, да си жив и здрав, Бог да те благослови с цялото ти семейство, с внуци и правнуци да дочекаш. Ашик, честитото 50 годишен юбилей, братче, да си жив и здрав с цялото ти семейство. Нека Бог те благослови. Амин. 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 Честит рожден ден, брат ми! Честита 50 годишнина! Бъди благословен с цялото ти семейство. Да си жив и здрав и все така прекрасен, любящ баща и дядо на твоите внучета. Нека този ден да честитим твоя рожден ден, 50 годишнина и все още дълги години, до 110 години да живееш, брат ми. Благодаря, че те има до нас и се гордея, че имам брат като теб. Обичам те.
жив и здрав и от мен, с цялото ти семейство. Бъди винаги радостен, усмихнат, жизнен и да помагаш на всички. Бог да ви благослови. Амин. Амин. Чао. Целувки. Честит рожден ден, Ватя Шик, бъди жив и здрав, Господа те благослови с цялото ти семейство. Дай Боже пак 100 години да направим такъв шик. Честит рожден ден, бъди благословен. Честит юбилей, свате, бъди жив и здрав, Бог да те благослови в изобилие. Честит юбилей, свато, бъди жив и здрав и благословен с целият ти дом. Пожелавам ти още много дълги години да посрещаш рождените си дни. И Това Саше, честит рожден ден, да сме жив и здрав. Господа те благослови теб и твоя дом. Пожелавам ти още много здраве, щастие и да гледаш внуци, правнуци.